Сами, моля, пристига ми те. Ала, ала. Взимай детето да си ходи. Се си нацупен, се си сърдит. Всичко хубаво разваляш. Кой искаш, мама му стара? Изобщо не те чу. Още не знам, защото търпях толкова време. Искаш ли ти кажа? Простак. Къде отиваш сега? Това дете няма ли да ляга? Ще си ляга, но сега му се танцува. Ела при нас. Ивайло не може да ме понася.
Само се карате заради мене. Ако имах къде да отида, въобще нямаше да седа тук. Хайде, Канаш. Нещастник. Кво? До там ли я докара? Да сваляш снаха си. По-голяма простоти не може ли да измислиш? Всичко виждам, Ивайло. Всичко. И какво видя? И какво на внучката си, братче ли ще правиш? Изобщо не искам да те слушам повече. Заповядай. Благодаря. Да, но бо. Бати парчето. Кой знае тя на кого къса нервите? Гели! Иргана! Къде е Гирган? Отиде си. Как си отиде? С колата. Това е за теб. Хайде да вечеряме. Карахте ли се? Не. Като се прибрахме с Рути, тя си събираше багажа. Каза ли нещо? Че не иска да ни пречи. На нас?
смятат, че между теб и мен има нещо. Даже абсолютно половина. Има ли? Не. И аз така и казах. Виж, от смъртта на Ники минаха 5 години. Време да си намериш някого. Друго мислях. Fighting broke out overnight between rival factions along the Israeli-Syrian border. Initial reports claim Israeli jet fighters bombed a guerrilla base, killing at least 49 civilians and 13 civilians. Damage to the base is said to be heavy on the Israeli jet. Я лъжи яйца по галапагоски. Бей се от пластя. Дигни телефона. Кажи. Не, още няма. Ще мине, нищо не е видял. Чакай малко. Ти къде си? Идаш. А? Къде заминаваш? Е, добре, дето кой ще го гледа? Аз не мога, аз съм на работа. Мила, ало! Е, сега си... Спукана ни е работа за топче. И майката си отиде. Спукана ни е работата. Ти си замина, майки замина и аз замина. Ето, приготвил съм ти багажа, оставам ти. Няма да я взема. Що, нали искаш и детето? Това беше преди да мърсуваш с майка ми. Нищо не съм правил с майка. Ти ги разправяй на баба ми. Рут, не ги пипай на самите. Никога нищо общо не съм имал с Мила. Чули? А сега ти ме чуй. Не ще да виждам нито теб, нито оная кучка, нито детето й. Махайте се. Дайте, какво го правя? Не искаш ли малко? Влизи, бе. Какво те правя? Айде бе, ябълки, тръгвай.
Къде? Кой къде? Детето. Кое е дете? Което беше преди малко тук, къде? Денес? Къде хощи? Аз ти песна това ще мара. Кво ти прави детето? Кво се развикал? Явно ти, ти професор, айде. Яда, оставаш копара. Тръгвай. Полудеха ти е тука. Така се стехаха нещата, че майката си тръгна, замина за чужбина. Жена ми отказва да я гледа. Аз също не мога да я гледам. Работата не ми го позволява. Тя е ваша внучка. Вие не сте случайен човек. Да. Нямате условия да я гледате, така ли? Не. Условия има. Просто работя до късно. Добре. Имаме ли отказ от родителски права? Не. Майката каза, че като си стъпи на краката, ще се върне и ще я вземе. И вие нямате възможност да я гледате през това време? Не знам. Тя може много години си стъпва на краката. Заповядайте, попълнете и подпишете тези формуляри. И ви предупреждавам. Връщане назад. Няма. Не знам. Може ли да я видя? Дядото взе детето. И какъв е проблем? Ами, законът. Това е проблема. А кое е по-добре? Детето да е при дядо си или да бъде в дом за изоставени деца? Той подписа. Това е проблема. Вече няма проблем. Търся Никола Елъмов. Да! Добър ден. Вие ли сте Никола Елъмов? Да. Делото на Мила. Да. Мила да е у вас? Не. Ти кой си? Свекър съм. Чакай, трябва да я намеря. И намери си я. Къде можеш да отиш? Не знам. Пусни вратата. Аз не искам да я виждам. Свекър. Знаеш колко такива свекари като тебе си ги е насъбрала? Други роднини има ли? Има някъде, видим. На тресените детенцето. Къде я види? Не знам. Ти трябва да знаеш, дали си свекър. Ей, тя е моя внучка. Всекакви ги изнамира. Ще знаеш, много си глупов. Много.
става, приятел? Не знаете, наблизо някъде сервиз да има. От 3 км от тук има. Отбивка в дясно, ще видиш. Къде няма да стигна. Гледай какво става. Не може ли нещо да направим? Какво да направим? Гледай. Чакай да видим. Чакай, мол. Аз тебе съм те виждал някъде, познат съм от някъде. А? Друг път минава ли си от тук? Не, не съм. Оле! Оле, а тук човека има нужда от помощ, а? Много мерно. Айде, да виж. Пробвай. Пробвай, да. Ба. Пишка? Е, къде? Ела тук. Е, тук е пишка. Не искам да ме гледаш. Добре, няма те гледам. Рут! Страме. За 30 лева. Търси Ваня. Кога търси? Аз. Няма я. Може ли да ползвам телефона? Ползвай. Ало? Пак съм аз. Къде ми имате номер? Къде е Мил? Ченгелис. Това дете в колата е нейно, трябва да го предам. Предай го. Казаха ми, че има родини във Видин. 30 кинта сметката. При кого да я търси? Не знам. Та карта е блокирана. Как же е блокирана? Ну е така.
Да, знаеш, че не иска се мирали. Може ли палим телефония? Може. Гергана, може ли като нормален човек да ми обясни, защо си блокирала картата? Не, детето е с мен. А сега ти ме чуй. Пътувам за Видин, за да върна Рут на майка, така че ми трябват пари. Затова веднага си обличай дрешките и отиде в банката. Край на разговор. Какво правим сега? Тя е при нова. И на кого е това хубаво момиченце? На Мила. Значи ти си Рут? Да. Къде мога да я намеря? Заминал за Германия. Ферибота тръгва след 10 минути. Който е, бе? С пъти е. Пичове, търся някаква работа. Каква работа, бе? Каквато иде? Румънски знаеш? Ако трябва, ще го научи. Как ти играеш? Играе. Слизай долу. Кой играе, бе? Пак с пъти е. Ма десятка ли? Десятка. Живеело много, много далеч, през 9 планини, 10. Добър вечер. Що се забави? Чакахме един танкер 40 минути. Аре бе, топче, какви са тия гердани? Дай клюпачката. Тя е вечеряла.
нея тъпче. На кухката й пада ръчичката и не иска да си мие зъбите и не иска да спи. И щупи главата. Браво, момиче. Аз ще купя пистолет, да видиш като гърмиш как всички кукли заспиват. Млъкни бе, Ивайло. Съвсем го повреди това дете. Трай! Айде, че рибата отече. Еми, закъснях малко. Някакви проблеми? Няма. То някой те напсува с проблеми. Да. Айде! О-о! Здравей, принцесо. Искаш ли да рисуваш? Айде, тук рисувай. Ох! Се прибира. Ай, шлеп. По течението с три секции. Три. Един шлеп с три секции. И още три колко. Три колко. Шест. Можеш ли да напишеш сега? По течението шлеп с две секции. Айде, можеш ли да напишеш? Опитай ли? Не? Дай да виж как се пише. Това е П. Иле, шефът е вика. О, какво иска? Не знам нещо. Какво правите, бе? Кво? За последен път ти викам. Приемаш ли работата или не? Не. Защо? Що се натиш? Неща. Защо? Давам ти работа като слънце. Нормален работен ден няма да даваш дежурства, си гледаш детето. Кво смееш? Що смееш, бе? Не ви се. Вместо аз да те моля да ми увлечи заплата, да ти ме молиш. Ми смешно. А, не. До тука беше, швейцаре. Хайде. Виж, не искам да се вода на ведомост. И без това официално аз съм откраднал внучката си. Ако ме намерят, ще ми я вземат. Хайде. Скъпа Рут, позволи ми от името на ръководството на Българско речно плаване, от свое име. От наше име. От ваше име, да те поздравим с твоя светъл празник и да те наградим. Да ти подарим. Да ти подарим този мотопед. Велосипед. Велосипед. Пожелаваме ти здраве и нови успехи. Имаме си пушки от папура дръжки, имаме си пушки от папура дръжки. Леви, десни, леви, десни, ще вървим напред. Леви, десни, леви, десни, ще вървим напред. Имаме си кончета от върбови клончета, имаме си кончета от върбови клончета. Леви, десни, леви, десни, ще вървим напред. Леви, десни, леви, десни, ще вървим напред. Добре. Добре, като си такъв специалист, кажи ми, виждал ли си Бобан?
Виждал съм. Виждал си. Добре, и какво представлява риба? Мурунаж. Бълна. Това е мурунаж. Виждал съм. Пой се, добре! Докато намеря сила да порасна с голяма, времето ще изпреваря, да не може да ме стигне, любовта си ще намеря, слънцето докато мигне и на място на което съществува в центъра на океана. Кво става, бе? Айде малко напред. Тя или аз? Точно така, моето момиче. Ти? Мъжка дума. Мъжка дума. Нещастник. И да ми платиш найема. Гладна съм и това е. Знаеш ли ти, аз съм гладен, ако ще ям едно муча зелена. Айде, бъде. Айде, днес ще едем яйца по галапагоски. Измили? Той не мокри малки деца. Ако искаш да знаеш. Мила, шефът е вика нещо. Какво пенки иска? Не, не знам. Това път не е за добро май. Стой малко тук. Топчик, какво стане? Това кой го нарисува грозното, бе? Викал си. Господин е от София. Ние с вас сме се виждали. Имаш писмо. Той е на френски. Дайте. От Европейската комисия за защита правата на детето до Държавна агенция за защита правата на детето на Република България в съответствие с Конвенцията за правата на детето, приета от Общото събрание на ООН. Държавната агенция за защита на детето на Република България трябва да осигури правото на Мила Димитрова Георгиева да носи отговорност за отглеждането и развитието на детето си Рут Николова Димитрова. И така нататък, и така нататък. Заповядайте. В тази конвенция няма ли някой член за майките, които се заразват децата и тръгват по Европа да... Няма.
А трябва да има, защото тя както го е заразала веднъж, ще го зарежи и втори път. Законът се грижи за висшите интереси на детето, на всички деца. А морала? С какво се съобразява? Добре е да попреказваме за морал. Има ли нещо по-добро за едно дете? Да бъде отгледано от собствената си майка. Как го открихте? Нали работите тук? За вас има справка в НОИ. Счетоводителя. Нещастник. Жените са големи кучки. Да, така е. И е майка. Аре, бе, колкото е майка? Кучка е тя, не е майка. Накета, засрамете се от детето. Като порасна, ще се ожена за те. И аз това искам. Абе, това дете има температура. И момиченцето всеки ден получавало по една хартиена лодчица и си обещало да се върне при бабата. Но когато отишло, намерило само една голяма планина от перлички. Айде малко да хапнем, а? Не, не мога. Моля ти се. Не мога. Добре, само водичка. Добър вечер. Тълчай си, лягаме и ще ти разкажа приказка. Махай се. Що бъде така? Има температура, не е спала. Рот няма температура. Хайде, миличко, кажи ми какво те боли. Нищо не ме боли, той ще ме продаде. Кой ще продаде? Той. Хубава работа. Как така ще те продаде? Искаше да каже предаде. Идвам. Пушим по една цигар. Велю, давай. Всички вземе решение единодушно детето да остане при нас. Точно така. Така решихме. Абсолютно точно. Решението Рут да замине за Германия е неправилно. Каква Германия? Защо Германия? Ще съсипят детето. Та решихме да наемем адвокат и да обжалваме решението на съда. Къде беше тази майка цяла година? А? Кой го гледа това дете? Събрали сме пари. Верно, не съм много. На първо време свършите работа. И ръководството помогна малко. Това е. Какво ще кажеш? Аре, моля ти се, биве. Заминеш и ни забрави. Благодаря ви, Пичо. Обаче майката си е майка. Няма да ходи в Германия. Дай се разберем помишки. Качвам те на кораба и това е. А ти защо няма да дойдеш? Защото кораба е много малък и се свърши билетите. Няма. Ще се обаждам всеки ден по телефон. Защо всеки ден? Защото ако не те чувам, всеки ден ще съм тъжен. Какво е тъжен?
Нещо като да имаш буболечки в корен. Габ. А като порасеш, можеш да се качиш пак на кораба и да се върнеш при мен. Аз ще те чакам. Хайде да си ходим. Съдаме ли? Не. Имам боболечки в коремчето. Добре,